будат двамата с чаша вино, змизили капа. Вино кебабчи. Чакай, че го стъпна като роза. Дай го в устата. Като газ. Влезе, влезе. Навлюбен си. И пак, ти кефаче. Такова нещо не мога да направиш никъде просто. Айде, Мичи, като буди. Айде. Просто тук. Иди фърлят. Не, това е розов цвят. А те хвърлят листа. Айде, се молим тук да буда сега. Айде за виното. Бога на вилото е Диониси. Така са. Не Буда. Айде, колега! Заразахме го и то обаче. И то зарязах. Те хвърлят цветят лотос от лотос. И фърляме така. Богославен. Богославен. Айде, че ги съм замръзна. Айде, че ги съм замръзна. Пашат си го тук някъде. Ами той памперса ли се слага на главата, бе? Люба се значи си субък. Бягайте, газа ми замръзна. Айде, бързо. Някой да снима поне колко градуса е било. И избуди на аспирин. Аз мога да изкарам се. Ето на детето памперс си за носа. Само аз карам до...